Проект за интегриран столичен градски транспорт се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Столична община реализира проект за интегриран столичен градски транспорт, чиято задача е ефективно и устойчиво да развие и подобри услугата градски транспорт в София, така че да има оптимизиран превоз, повече възможности и по-добри условия за придвижване с обществения транспорт на територията на Столична община и респективно увеличаване на дела на ползвателите на услугите на столичния транспорт. През последните години започнахме много мащабна програма за модернизация на градския транспорт в София. Това е изключително важно за гражданите, за повишаване качеството на живот и най-вече за подобряване на околната среда и намаляване на вредните емисии във въздуха. Благодарение на проекта за интегриран градски транспорт, който се финансира по Оперативна програма Регионално развитие в отминалия програмен период, успяхме да подобрим чувствително качеството на градския транспорт. Столична община успешно изпълнява проект за интегриран градски транспорт, който се финансира от Оперативна програма Регионално развитие. Включва няколко основни компонента, свързани с доставката на нови тролеи, с което над 90% от всички превозни средства в тролейбусния транспорт в София практически са обновени. Отчитайки резултатите от изпълнението на този проект, в момента подготвяме документи за кандидатстване по новата оперативна програма Региони в растеж с втора фаза за развитие на проекта за интегриран градски транспорт в София, която изцяло ще бъде фокусирана към модернизация на трамвайния транспорт в града. Доставката на нови тролейбуси е един от съществените компоненти в проекта за интегриран столичен градски транспорт. Тя беше успешно реализирана през 2014 година, като напълно доставени и влезнали в експлоатация са 50 нископодови съчленени тролейбуса. Като част от проекта за интегриран столичен градски транспорт реализира и първи етап от модернизация на трамвайната линия по булевард България. Основната цел на проекта за интегриран столичен градски транспорт е да се подобри услугата, която предлага столичния градски транспорт. Затова са необходими мерки, свързани с основни ремонти на инфраструктурата, изграждане на повече интелигентни кръстовища, чрез които ще се намалят задръстванията в града. При проекта за интегриран столичен градски транспорт, Столична община инсталира нови 1020 електронни информационни табла на спирките на градския транспорт. Целта е подобряване на възможностите за навременна информираност на пътниците за движението на градския транспорт в реално време. Информацията за пристигането на превозното средство на дадена спирка се визуализира и съобщава гласово от електронните информационни табла, каквато е европейската практика. Гласовото оповестяване за пристигане на превозното средство е съобразено с хората с зрителни затруднения. Таблата дават времето за пристигане на превозното средство, както и посоката, в която се движат на съответния тип превозно средство и неговият номер. Точното време се показва посредством часовник, който е изписан на електронното табло, както и времето за пристигане на съответното превозно средство по линията. Така пътниците могат да оптимизират своето пътуване, да предпочитат друг начин на придвижване или просто да свършат нещо полезно за времето, когато превозното средство дойде. Всичко това показва основните приоритети, от които се ръководи Столична община при осигуряването на ефективен, сигурен и удобен градски транспорт, а именно организация на транспорта в услуга на гражданите, висока ефективност, високо качество, въвеждане на модерни технологии, удобства за пътниците. Това води до желаното подобряване на придвижването и ефективността на обществения транспорт в столицата. Решенията, въведени с проекта за интегриран столичен градски транспорт, подобряват мобилността, създават средата на интелигентните, умни градове. Друг много важен компонент от проекта е доставката и инсталирането на ITS оборудване – интелигентна система за управление на движението. В момента се въвежда интелигентна система за управление на трафика. Този компонент ще осигури приоритет на 80% от превозните средства на обществения транспорт, които преминават през 20 от най-натоварените регулирани кръстовища. Намираме се в контролния център на Столична община, в който тези интелигентни транспортни системи би следвало да бъдат интегрирани с цел
да се справим с образуващите се задръствания в столицата. Компонентът интелигентна система за управление на движението включва доставка и монтаж на оборудване за 20 от най-натоварените кръстовища в града, както и за 750 превозни средства на градския транспорт. Чрез интелигентната система за управление на трафика, превозните средства на градския транспорт ще подобрят придвижването си и ще спазват предвиденото им разписание, без да натрупват закъснения. Реализирането на проекта за интегриран столичен градски транспорт води до изграждането на по-устойчива и балансирана транспортна система и по този начин допринася за намаляването на вредното въздействие на транспорта върху околната среда. Използването на по-екологични видове транспорт и въвеждането на интелигентни решения, което е приоритет в проекта за интегриран столичен градски транспорт, подобрява качеството на въздуха и средата на живот. Като цяло ползите от реализацията на проекта за интегриран столичен градски транспорт биха могли да се разделят на социални, икономически и екологични. По отношение на социално-икономическите ползи най-съществено е спестеното време, което изчислено в предпроектните проучвания представлява над 90% от общите ползи на проекта. Други също съществени ползи са икономическите, свързани с намаляване на стойността на електроенергията във връзка с новите технологии, които се използват в новите тролейбуси, а също така и намаляване на разходите за поддръжка, свързани с подобряване на инфраструктурата. И разбира се, не трябва да забравяме екологичните ползи от проекта, свързани с намаляване на генерираните вредни емисии. Проектът за интегриран столичен градски транспорт се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие.